все, що воно такого, що бісить. Мам, квитки, йди. Куди побіда? На кар'єру. Кар'єри? Осім... Осім. Jesus Christ. Tu kėdį tu pabėšoje, kėdėt... Kėdėt... Ama... Iš katerio lėtų rėdėjo. Da, kočiūrėjo. Eimi, sičkis me dalė rėdėjo, ova. Samu ti nesi dao rėdį. Dao sam rėdį. Tu kušto da... Ai. Ai. Karer. Ma, nuo točko 8, ali 8? Ама той трябва да го кикна. И че бичи. Опитвам се, не ми дава. 0.88 се едно, нали? 0.88 KD се едно, нали? Или не? Мисля, че 0.8 KD. Ами на мене пише просто 5. Значи... Офия, направете партия, има поканете мене. А, тупли си, не знаеш как да го кикнеш. Не става! Не ми работят копчетата. Бах ти бавна робот. Опа! Как добре, е, сега как трябва ви инвайтнем тук. Чакай. Ей сега. Не трябва джойната. Джойнете при мен. Аз как левкам от тука? Натискаш на приятелите и натискаш лифт им. Не мога, аз не мога да си отворя приятелите. Абе ти просто се... Ами махни си редито! Махни си редито, затова не можеш. А. Б. Ай сега влиз. Та е музичка на ума, дразни. Айде. Намали се. Ей, така вече става. Ама чакай, не играем casual. Моква е поп нигър. Това е... Чакаме, нормал е. А, окей. Много щабен. 2900. Ти си по-малко на игър от мене. Така че аз мога ти кажа нига. Аз съм по-чуден от тебе, бе. А, виж? Ти си по-светъл. Не, ти си по-светъл. Ти си по-светъл. Абе, знаеш какво? Ичко е най-светъл. А, не, не, всъщност, да. Ичко е най-светъл. Ти е то последния. Чакай, че си, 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 си. Сега вече сме брачета. Много. Сега и двамата сме някакви жоби. Ама каквото и да си говорим... Ето кой е най-белия. Мамка му, той е расист. Ние ще го набием, не е страшно. Аре, бе, що не съм брат? Дал реди. Ето, дай реди. Ето, дай реди. Окей, готово. Аз тук не мога да го пусна. Момчета, искате ли видите как всеки се учи с мега за? Не. Вижте групата. В страх му е да я видя. Аааа. Аааа. Аз не разбирам по този начин, че на хората им се е запалил газа. А, искате ли видите мене в детската? Не. Мене, ми му и пратали в деската. Шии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 ii Ма, пусни не в 3, 3 в 3. Е 3 в 3, бе, тапанър. Ето е 3 в... Добре. Да, аз му викам да не е 3 в 3. Ми трябва да кенселнем. И чи би чи? Yes. Айде кенселнем. Опа. Дайте риги. Пак я 3 в 3.
Да. А какво 3 в 3, бе? Сложи го не на кежу. О, влезете просто при мене. Чакай, бе! Изчакай! Рандом мап, или? Рандом мап, да. А, така. Хайде. Давайте реди. Нигарат, айде. Опа, това ще ни филни с някакъв друг пич. Аз не искам. Давай. Няма ще групата. Оф, страх ме. Аха. Лък, как си спърдя, бъдето. Да. Пусне една струя въздух. Аре, бе, дал съм реди, бах. Добре, вижте сега, вижте сега. Това е... Сега няма как да не съм казал, че го... Че не съм го виждал преди предположение, че Гошо ми е приятел. Вас, който не знае кой е Гошо. Да. Добре, и Калян ми е приятел. Калян не глечки нещо, кой ме лепедо. Може би. А, как? А, е! Мокни е, Бозон. Знаеш ли, че аз съм... Че аз имам 20 години стажка като полицай. Ти знаеш, че аз съм Юри Бойка, бе. Вчера версия. Ти говориш от... Ти говориш от това. Знам. Спри... Дай си, аз спри. Готъл. Аз съм Юри Бойка. Аз съм Юри Бойка. Къде падаме, вече? Здравейте. Ця ли дойде, бе? Намери кога да дойдеш. Ние почнахме. Добре, да изчакай. Играем PUBG. Има... PUBG? И брат ми е изстрел. Аз пак ще изстрегна. Оф, майко, майко. Къде падаме, бе? Падаме... На терминал. Окей. На терминал, бе. На терминал. И тук до нас. Аре, де, дропвайте. Дропваме. Просто много рано дропна. Ще можеш ли да стигнеш? Да, много ясно. Вой, аз май няма верно стигна. Верно ли? Ще фак не шо ли? Колко не очаквамо. Пурил. О, аз падам тука на грачето от терминал. Той яичко падна там, айде. Яичко. Това си е терминал. Това там е терминал. И две са терминал просто. Пак са обоз терминал. Не, ното просто е областни герко, малайка. Ясно. О, дрон, таблет. Въй, та песен от 5-ти клас е така ни герко, о, малайка. Дрон. Да просто дрон. Никва и да. О, кадвойка. Знал, че беше нещо опи. Дроновете винаги са. На всяка лъка. Яс. Това имаше диференс по лимет. Трябва раничка. Че иначе е лошичко. Някой има ли раница, ле? Не. Трябва да фърля дрона. Някой има ли раница, омага така колко е тъпо. Аз ще един махня, ще ти дам. Тот няма как да ми дадеш втора раница, един бит. Момчета, разбрах как се сплитва тайта ми. Няко. Това ли са патроните тези дири? Имаш няколко часа в играта и вече... Развиваш бизнес.
шеф. Ма тука за какво веро няма раниче? А, има бая ранички вътре, левел 2 при това, давай. Аз не намирам. Къде е малайка, нищо не намирам. Але... Само армор ли намирам, брат? И аз. Ама има раничката, не по-хубаво. А, намерих ли? Ечко, ти ли чакалиш при мен? Да. Ешко, брат, ти ли викаш така, бе? Не. На кой му се кара да си ляга? Оп, и аз вече имам чанта. Раните, също. Педал, приятел, така да. What's up, нига? Негър, мангъл, така да. Къде избегахте? Ах да скачвам през позореца, морде. Опа! О! Бягай, бягай, бягай! Бягай! Пустай града! Много си зле. По-рано такъв епик трикшот направих. Много си зле. Слупа е, нигде по. Аз имам компак. Ичко пусна бомба до мене, защото е тъп. Хеликоптер. Хеликоптер. Ще вземем това, се сливам със стрелата. Понеже съм черен свет. Ти някакъв расист ли си? Ая, елата. Намерих колелото, дет се разгъва. Кво? Ела. При мене. Оф. Къде си? Чакай, ле, не виждаш ли, че лутвам? Ела, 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 ела. Ишко, ела и ти. Wait a second. Падал са прави дроповете, му също. Е, те са такива. Не са от най-големите, а са едни малки. Раничка. Тук има бая. Айде, показвай. Какво ще да показваш? Така, гледайте се. Гледам. Окей. Така, значи... А, това го знам. Да, и тук се спанва колелото. Ичко, капанар. Да. Мрадни. Той го знае. О, о. Как гърми това? Па, вижте малко тези. Бягайте! Бягай, бягай! Ако имах тега, ще да ви прибил така. Ава си псай, бе. И ти намерим тиган да го бутнем. Нигерко, палето. Финчер. О, метките. Още един. Ай-яй-яй. Всичко приемаме. Всичко приемаме. Всичко пасивния. Аз съм предприемач. Че е нигерко, малайка.
тук има 4 скоп. Не. Боби? Да. Я вот тук. Ага, не. Я стой. Глеш ли сега, глеш ли квото? Не, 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 не. Ага, ага, не, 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 не. Не, не, вижте, че като хограйдър. О, бра. И прая така, и прая така. А! Пай ми ме, бе. Това беше забавно. Аз мога ли да правя... О, мога да правя, естествено. Сега е момента да тичате. И тръм, стига си гумиятъл като някой... Стига си гумиятъл като някой късъл фильм. Човек на макефи как се чува, как шляпаш. Майка ти ще е ма. Като им падна сърпа. Дышал сзади, Кави. Дышал сзади, Кави. Но. А как се пускат емоти? Не знам. Как-то керия. Дай, че умирам, бе. Ой! Фана ма се газат. Тука как се пускат емоти? Не знам. И последна граната ся. Няма ли да е много забавно? Би било, но не искам. Майко ми каже, че сега ми му вади. Аз съм прост. Напред, бе. Къде ще ти върво, бе? Октан. Леко помаш, леко помаш. Искам да те, Кира. А така. Аляху! Монг? Игра е ужасна. Няма да върши, не да върши. А така ми му пипни му цитката. А ти гледте, мама, аз ви кипна като мама. Окей, аз ще му пипам. Ай, стига е! Ой, давай, нар. Ай, да дигай го е. Ти си намерим сурпа. Не мога ме там по-мада обещам. Ще го ме там по-някой дуб. А, така, то това е по-добре, да. Че вие сте, вие сте много кълпове. Травестит! Арде, молец съм имал, знаеш, че сме приятели. Абе, бър... Идвай, идвай. Бе, ще отманнах хвихте хилядам. Ай, че умирам, бе! Не ме интересува, аз съм по-важен от тук. Ева, буря. Аз използвах вече медкитовете. Кабарат импостър се става. Аз тя си намеря ще други. Ще бъдеш ли послушан? Питах. Ай, бър! О, фак, не сме в зона! Питаш, като манок маш хиляда пъти, накрая ще умра. Беги просто. Хограйдър! Хограйдър! Къде са меткитовете, ле? Аз имам по-низкото крило и изчезвам, че тая чо. Взех ги всичките от теб, ти не ги заслужаваш. Активен въглен. Давай.
хвърли. Давай, има на кормилото. Лиса, Токио дрифт. Токио джамп. Ревайв... Ей, камьонче, камьонче! Ревайвни ме бързо! Ревайвни ме бързо! Ревайвни ме има камьонче! Напред има камьон! Идва някой! Ици пици, къде го взимай! Отзада хора, отзада хора, отзада хора! Верно ли бе? Майко, рефлекси! Къде ги видя? Да, имаше един у хотела! Ей, го е! Дайте, дайте, качвайте се! Стъч хилом, стъч хилом! Всичко, брат, ти сахни, моля те. Как да атакирам? Попкорне, чакай! Ще те гръмна, ще те гръмна. Скрих се, скрих се. Всичко, всичко, хотел! Хотел. Сега е момента. Хил, а не го държи. Внимай, е там хотел, брат. Кво става? Има. Мокво е. Ни пейнкилъри. Там къде няма никой. Кво става, Ичко? Как е жегата при тебе? Пак тайм. Викам да бегате, що зоната идва. Дай. Добре, айде. Бързо, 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 бързо. Бързо. През джамата. Манихист. Тира, тира, тира. Ай, стука се магазил, бе. Де. Ичко! Ичко! Никой не казва. Давай! Аз се превързвам отзади. Ай да пием. Знаете ли, че като станете на first person и се прицелите и задържите shift? Помиш бързо, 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 бързо. А... Ще кава бързо, ай? Ай, стигал! О, нотнахаме. Така, попкорн на най-големият тапак. Не, а просто никакъв смисъл да играме, защото попкорн е тъп тъпана. Без да искам, цъкнах е, брат. Без да искам. Айде, чао. Следващия път не ме я те вземе. Аре де, ще играем.